Казва за едно човече дърводейко, което живеело в гора и му е сторяло най-различни неща от дърво. Било много добро човече, помагало на тези, които изпадат в беда. Веднъж горската фея се разболяла, защото в гората избухнал пожар и опалил нейните крилца. Тогава дърводейко се потекал на помощ. Но тази приказка в момента няма да я четем. Чувате ли, че някой чука? Някой сякаш чука? Иска да дойде. Кой чука? Иска. Добре дошла. Ама защо? Ти откъде знаеш, че ще четем твоята приказка? Лиска. Заповядай. Благодаря. Добре дошла. Благодаря. Знаете ли, тази гора няма по-прелестно същество от мен. За моята грация е всеизвестна. Чуйте моята история. Заповядай, Лиска. Седни тук при децата и ще прочетем твоята приказка. Децата и ръкопляскаме на Лиска, че е дошла. Ядещи чай има корона, така ли? Лиска. На средата на гората, там на хълма по делата, къща скрита под земята, си живее опашата Лиска, истинска лисица, с кожа гладка, хубавица, млада, свежа и наперена, крачи винаги уверено и походка лична има, леко стъпва, важно кима и в гората я познава. Лиска назовава, щото в курса гости тя бе станала фризьорка, най-красива в гората. Лиска взе медала златин и започна да се пери. Кой ли с нея ще се мери? Журито бе безпристрастно и на публиката стана ясно, Лиска избрана най-красива. Спор тук няма. Пролет, топло майско утро. Лиска спи си непробудно. Там в бърлогата си скрита чака някоя визита. Вълчо да й донесе закуска. Мляко, мед, яйца и мръвка. Лиска вкус и кулинарка, но държи се господарски. Нищичко сама не пипва. Иска друг да й поднася чудни ястия отбрани, че в леглото да се храни. Затова измисли схема. Вълчо, Меца, Ешко, Буклю, тъй поред да й прислужват, нуждите й да обслужват. Вълчо първи си пласира, той закуската сервира. Къщичката е помита, после Меси чудна пита, Лиска е доволна, мляска и на Вълчо ръкопляска. Натъкмена Лиска сита, вън излиза да поскита. Из гората на разходка вижда Меца и я хока. Мецо, закъсняваш вече. Вълчо опита да опече, ти сега ще опереш и прането ще постреш. Работа и друга има, да почистиш два комина. Аз след малко ще се върна и искам всичко да изпълниш. Меца кима, изпълнява, даже и не възразява. Тя помощничка добра и Лиска за това нехай. Ешко, славен козметик, знае той върховен трик. Лиска как да разкрасява, че все млада да остава. Прави разни процедури,
Ган. Прясна Мряна отказа. Чукай, някой на вратата. Аз котан съм, отворите. Риба съм донесъл. Ето. С Бухлю вечер е забава. Той говори до забрава. Тя се смее и танцува. Пее, весели се штуро. Нощем Бухлю я приспива. Слади ли рецитира и шепне на ухото, докато заспи дълбоко. Тъй си иска поменува, лична е и ще царува, има кой да я лобува, от какво да се срамува. Мисли се за най-прекрасна, често казва си го гласно. Песничка е съчинила, думички е подредила. Наготово, ден за ден. Хей, животът е пред мен, че в гората всички ме обичат. Лиска, миска ме наричат. Ех, история позната, не си хващай за главата. Има и такива хора. Вярно ли е? Не ще споря. Благодарим ви, Искамиска, за посещението. Но Благодаря за не поканата. бива така по този начин да живееш. Не е много хубаво, замисли се. Може би, че толкова много от тази приказка ще разсъждавам за колега. Аз съм много умна, не забравяйте това. Но важното е да имаме добри сърца. О, добре, Искамиска, значи не си толкова лоша, както е написана приказката. Добре, още веднъж да ръкопляскаме. Довиждане, деца! Довиждане! Да разкаже приказката на другите деца.